Здравейте, приятели! Rapid KB вече има нов модерен филиал в Монтана. С репортаж от тържественото му откриване започваме днешното предаване, в което ще видите още коментар от село Могила, фирма Диневи 01 за технологиите на FMC. Ще си спомним моменти от Bayer Agro Arena 2016 с интервюто от Карнобат. Нощно пръскане в генерал Тошево с бампер супер на Адама Груп. Ариозо – отличен хибрид на Синджента. Репортаж от земеделска кооперация в Кнежа. А в края на предаването ще се пренесем в далечна Севилия и в още по-далечната 1492 годината, която ще промени света. Rapid KB откри в Монтана най-новия си и модерен филиал с впечатляващо тържество. Повече от 350 фермери от северо-западна България, много гости и приятели на фирмата уважиха събитието, което даде старт на едно качествено ново ниво на обслужване на клиентите на две от най-уважаваните марки машини у нас – Клас и Амазоне. Поздравления по повод на откриването на филиала поднесоха областният управител и кметът на Монтана, както и гости от Германия на ръководни позиции в Клас и Амазоне. Пламен Богоев, собственик на Rapid KB, подчерта значението на отлично оборудвания сервиз и високо квалифицирания екип на фирмата, както и благодари на всички участвали в изграждането на прекрасната база в Монтана. По традиция, гостите на Rapid KB имаха възможност да се насладят на богатата музикално-артистична програма с участието на Деси Добрева, ансамбъла на Нешка Робева, както и местни танцори и музиканти. Току-що завърши откриването на най-новия център на Rapid KB в град Монтана. Всичко това беше направено, защото този регион на северо-западна България го заслужава. Може би 2-3 години клиентите тук чакат този офис да бъде отворен. Днес, както виждате, присъстват повече от 300-350 клиенти на фирма Rapid. Всички те уважиха тази церемония, включително и кмета, областния управител на град Монтана, както и много гости от Германия. Фермерите от северо-западна България заслужаваха тази сграда. Не само заради това, че са фенове на марката, а и заради това, че земеделието в този регион е с много дълги традиции. И въпреки трудностите, които фермерите срещат в този регион, те постоянно се стремат да закупуват нова техника. Тази нова база за тях означава стабилност, по-бърза реакция от към резервни части, по-бърза реакция от към сервиз. Сградата се разпростира на близо 3600 квадратни метра. Самият център е 2230 квадратни метра. Останалата площа е голям технопарк, както ние му казваме, на който са разположени най-новите машини. На фермерите от северо-западна България, които разполагат с машини Клас и Амазоне, на разположение ще бъдат 5 високо квалифицирани сервизни техници, продължаващи своето обучение, защото, както всички знаете, фирма Rapid, фирма Клас и фирма Амазоне инвестират в своите сервизни специалисти. Те посещават многократно обучение в Германия и в България. Освен това, складът, който е в северо-западна България, втория по големина на фирма Rapid. Тук ще има, може би, около 60 000 позиции резервни части, които ще бъдат на разположение на нашите клиенти. А и аз като ръководител на филиал в Монтана мога да обещая на всички клиенти от региона, че могат да разчитат на бърза реакция от към сервиз и резервни части. А ето как завърши тържеството на Rapid KB. То дълго ще се помни в Монтана и областта. We'll be right back.
село Могила, община Стара Загора. Успешното земеделско стопанство на фирма Дини Вино 1 отглежда в това землище основните полски култури, като прилага модерните технологии на FMC Corporation. В началото на ноември Диневи са готови за есенните грижи в житните, а консултацията с Красимир Кръстев, търговски мениджър за Южна България, винаги е полезна. Подготвени сме, когато растенията достигнат фаза третилис при житните култури, да приложим препарати срещу широколистни плевели и вторично заплевеляване от рапица и слънчоглед. Препарата Акурат Екстра, разполагаме и с препарата Бифлекс и Пеликан Екстра, които са доста ефикасни и смятаме да ги приложим още на есен, за да може да освободим много по-рано културата от конкуренцията за плевеляване, за едно по-добро презимуване. На някои места, където имаме и повторки, предвиждаме пръскане с препарата Риза, който е на база тебеконазол, основно срещу фузарионно гниене. На пролет борбата е извеждаме във фаза братени при първа възможност, когато позволи времето и температури над 5 градуса. Използваме отново Акурат Екстра. Използваме също и Бифлекс в комбинация с препарата Импакт за първо пръскане и с листен тор, основно фолиар екстра. След това евентуално коригиращо пръскане или закъсняло пръскане, ако се наложи във фаза вретенение, до край на вретенение, използваме хемтрибе, като там вече използваме и препарата Рубик 125 на база епоксиназол, който действа много добре в тези фази, срещу септориоза, брашна стамана и ръжди. При третото пръскане може да се използва Импакт плюс Риза, намалени дозите на половина, има много добър ефект. Използваме вече и инсектицид, препарата Никсид, или Фюри на регистрираните дози. Срещу житна пиявица, житна дървеница. При слънчогледа семената бяха обеззаразени с алмагерол 300 мл на 100 кг семена. Имаше добър старт, тъй като първоначално имаше добра влага и мисля, че оказа положително влияние върху добрия старт на слънчогледа, за да може после при засушаването през юни месец да понесе по-добре сушата. При второто третиране приложихме бола на 100 мл плюс 300 мл алмагерол, с което много добре се разви слънчогледа и след 85-дневна суша дари много добри резултати. Мога да кажа откровено, че препаратите на FMC гарантират едни оптимални добиви на разумни цени. Агроарена 2016, Bayer CropSense в Карнобат. Дъждовното време не попречи на големия открит ден, който компанията организира за фермерите от Южна България. Всичко беше предвидено, дори дъжда и калния терен. Кое беше оригиналното решение на Bayer CropSense в тази обстановка? Кои бяха акцентите на опитното поле в Карнобат? Нека чуем сега. Тази година направихме първата агроарена в Южна България, в района Карнобат. И това, което беше изключително интересното и различното от досега правените агроарени, е факта, че направихме едно агро ТВ шоу на живо от различните парцелки. Това нещо имаше две предимства. Първо това, защото беше много интересен начин, представен от една страна. От друга страна, времето тази година е доста нестабилно и ни изненада отново с валежи.
но заради това, че само двама човека от екипа на Байер трябваше да отидат и да покажат различните варианти, не предполагаше земеделците да се намокрят или да се изкалят. И от друга страна можеха да се видят наистина в детайли много неща от абсолютно всички наши гости. Другото нещо, което беше интересно, е, че имайки този формат от шатрата, където бяха разположени всички наши гости, всеки един от земеделците можеше да задава въпроси на хората, които представяха различните парцелки. Това нещо като концепция смятаме да го развием, защото е нещо, което се харесва от земеделците, установихме го и това нещо ни отграничава от останалите компании на пазара. А иначе това, което представих аз на Агроарена 2016, беше царевицата. Царевицата знаем, че не е най-важната култура в Южна България, но за моя голяма радост продуктите на Байер в царевица в Южна България са едни от най-използваните. Като започнем от Мерлин Флекс, хербицид, който има изключително комплексно действие, както срещу широколистни, така и срещу житни плевели. Продължиме с Аденго, хербицидът, който е почвен, но неговото най-подходящо приложение е ранно-вегетационно. Тези две парцелки бяха абсолютно чисти, а пък нетретираните контроли бяха много силно заплевелени от житни плевели, от кокошен просол, от кощрява, а също така имаше и някои широколистни плевели от групата на повицитовидните полигоном, които бяха изключително добре контролирани с една идея по-добре в парцелките с ранно-вегетационното приложение на Аденго. Другото нещо, което беше изключително интересно за земеделците, това беше нашата нова технология, която се нарича Капрено. Наричаме Капрено технология за това, защото това е хербицид, който има изключително комплексно вегетационно действие, като контролира перфектно пълния спектър от житни плевели. От друга страна, това е продукта, който има най-широк спектър и много категоричен ефект върху широколистните плевели, в това число е паламида, повитица, технологична самосевка, слънчоглед. А освен всичко друго, това е и продукт, който има така доста високо ниво на селективност поради антидотната система, която се съдържа в него. В технологията Капрено или в продукта Капрено се съдържат три активни вещества. Едното е активното вещество на Лаудис, другото е едно от активните вещества на Аденго, което дава доброто почвено последействие, а също така има и антидотна система, която също е активно вещество и успява да предпази царевицата от хербицидния стрес, което е много важно в условията на тази година. Последният продукт, който представихме в царевица, беше Лаудис. Лаудис е познат вече на българските земеделци, мисля, че 10 години. И бих казал, че всеки един нов продукт, който идва на пазара, се опитва да се сравнява с Лаудис по отношение на селективност. Използват се различни, разбира се, методи, за да се сравнява, като се казва, че ето същият бял ефект се получава по плевелите и така нататък. Но нашите опити, а пък и земеделците също са установили, че по-селективен и по-толерантен към царевицата хербицид за момента в България няма. И са го кръстили дори неутрален или безплатен, затова защото третирайки с Лаудис, ти получаваш винаги по-добър резултат. Особено валидно е това, когато има стресови условия, защото царевицата, ако е стресирана и допълнително и вкараме още хербициден стрес, тя, разбира се, дава много по-ниски резултати. Ето защо смятам, че Лаудис все още е ненадминат и ще продължава да бъде един изключително успешен продукт на Байер за бъдеще. Значи аз съм ползвал още 88-ма година, съм почнал с алсистин и с байкорис, почти цялата гама съм ползвал на Байер. Последната година, тая година точно, съм ползвал солигор, ползвал съм и тилмор за рапицата, пропол за рапицата, протеус, и Каприно последно на царевицата за първа година. Значи хубав препарат. Лично даже аз извърша химическата обработка. Доволен съм. Царевицата е вече висока, голяма. Ефектът е много голям, тъй като след всеки дъжд, както сега, нали, едната от активните съставки продължава да се работи, тя се активира. И така, и съм доволен. Що касае фунгицидите, обработки с фунгициди, при тази година, нали, на масовите посеви с препаратите на Байер, две химически обработки са достатъчни. Ако има семипроизводство вече и така нататък, значи се налага вече да се извърши още една обработка. Нали, с хубави препарати, примерно Сверамакс, Солигор, в такава тежка обстановка с висок инфекциозен фон, по принцип са прияти по-нагъсто, нали, обработките, но две са достатъчни. Значи много е важен момент на приложението и срещу какво е насочен, нали, препарата.
Това е важно. Момента на предложение. За съжаление, в България няма прогноза и сигнализация, която имаше на времето. От Рапица 2014 получах, тогава нямаше тилмор с фоликур. Имам среден добив в едно населено място от 3 блока големи, 630 кг. Среден, говорим. Пшеница получах 860 от френски сорт. 90% по принцип от земеделието, нали, се формира като агротехника, останалото е химия. Значи с 10%, ако не използваш тая химия, губиш много, губиш 90% добива. Така е. Ариозо на Синджента е хибрид, който придобива все по-голяма популярност сред земеделците от северо-западна и централна северна България и дори южна България, благодарение на отличните си добиви през 2015 и 2016 година. Първите резултати от жътви при неполивни условия през тежката за царевицата 2016 година са впечатляващи. В южна България няколко добива над 600 кг от декар, а в северо-западна и централна северна България добиви в диапазона от 834 до 900 кг на декар и рекордните 964 кг от декар в Козловец, Велико Търновско. Тези качества на хибрида са оценили и в земеделска кооперация Прогрес Кнежа и вече втора година го сеят за втора култура. Ето как изглежда посевът в началото на септември. Затова председателят Георги Хиновски е доволен от избора си. Намираме се в землището на град Кнежа. Казвам се Георги Хиновски, председател на кооперация Прогрес. На поле от 425 декара, засято с втора култура царевица, хибрид Ариозо, за втора година на предшественик Рапица. Дата на сидба 21 юни. От дата на засяването към момента няма дъжд на полето. Това, което виждате, състоянието е прилично, нали, за към този момент за царевицата. Няма подхранване на царевицата, окопаване, абсолютно нищо не е правено. И това е за втора година, тъй като миналата година също бяхме насадили същият хибрид и бяхме много доволни. Също на предчестени крапица получихме добив от 500 кг. Севиля, перлата на Андалусия, четвъртия по големина град в Испания. Ето как изглежда той от върха на Хиралда, прочутата камбанария на третата по големина катедрала в християнския свят. Градът на река Гуадалкивир. Това е историческо място. От тук, от пристанището на Севиля, достъпно в миналото и за морски кораби, в утрото на 3 август 1492 година три кораба Санта Мария, Пинта и Ниня под командването на италианецът от Генуа Христофор Колумб поемат в търсене на западен път към Индия. В пътуването, което ще промени света. Само две десетилетия по-късно Севиля вече е пристанището, което свързва Испания с нейната отвъдморска колониална империя. Градът става неимоверно богат. Испания е влязла в своята златна ера. В Севиля в края на 15 век се случва още едно съдбоносно събитие. Срещат се двамата велики мореплаватели – Христофор Колумб и Америко Веспучи. Малко хора днес знаят, че те не само са се познавали, но са били приятели и са изпитвали дълбоко уважение един към друг. А от Христофор Колумб, Америко Веспучи добива много знания и опит, които му позволяват да открие новите брегове и да даде име на два континента с близо 30% от сушата на планетата
как става това? Италианецът Америко Веспучи пристига в Севилия в доста зряла за това време възраст, на 40 години, като агент на банката на Медичите. Работата му включва предимно подготовката на кораби за плавания. Това позволява на високо образованият флорентинец да изучи изтънко устройството на корабите и астрономията. От това време и познанството му с Колумб. Предполага се, че са имали и съвместно плаване. Новооткритите земи се наричат на името на Америко Веспучи по две причини. През 1507 година германският картограф Мартин Валдземюлер в увод в космографията за първи път нарича новия свят Америка. Той изработва карта с непознатата до тогава тясна територия на мястото на днешна Южна Америка и я нарича на името на Америко Веспучи. Първо, защото не е знал за пътуванията на Колумб. И второ, защото по това време Америко е бил вече известен с пишните си описания за новооткритите земи, пълни между другото с неточности и измислици. Но все пак на него се приписват думите, че това е една съвсем нова земя. В същото време Христофор Колумб до смъртта си е вярвал и упорито е твърдял, че е открил Индиите, което му донася много страдания, затвор, обвинения в измама, отмени на титлите и забрава. Изпаднал в немилост, Колумб умира само на 54 години през 1506 година. Десетилетия неговите наследници водят дела, за да получат полагаемите им се богатства от баща им. Накрая ги спечелват. От тогава и славата на Колумб се връща до такава степен, че днес в Андалусия почти във всеки град е издигнат паметник на трите кораба, с които за първи път е достигната Америка. А във Величествената катедрала на Севилия на централно място се намира саркофагът, в който се предполага, че е прахът на Колумб. Този саркофаг се носи на раменете от четирима крале на Испания. Поклон този ми към човека, който приживе е бил окован и хвърлен в тъмница, само защото до край е настоявал, че е открил Индия. Между другото в Севилия, а не в родната Флоренция, се връща Америко Веспучи, за да умре през 1512 година. След смъртта му обаче, Валдземюлер, разбирайки своята грешка, да даде името му не само на няколко големи острова, а на цял континент, се опитва да заличи недоразумението. Така на публикуваната от него през 1513 година нова карта на света, името Америка отсъства. Късно. Новия свят остава завинаги свързан с името на флорентинеца, счетоводител, талантлив навигатор и автор на сензационни описания. Но да се върнем към историята на Севилия. През 1248 година кралят на Кастилия, Фернандо III, побеждава маврите и връща града на християните. Веднага започва преустройството на джамиите в църкви. Най-голямата е изграждана наново почти 100 години, за да се превърне в третата по големина готическа катедрала в света. Легендите разказват, че сутрин майсторите чертаяли в пясъка план на строежа, който е трябвало да бъде издигнат, и после го триели, за да не може никой след тях да повтори градежа. Намираме се пред най-големия златен олтар в света. Не само в него. В цялата катедрала има десетки безценни произведения на изкуството. Икони, дървени иконостаси и стенописи. А отвън още нещо интересно. През средните векове всеки човек, преследван от закона, ако минал за тези съграждения, бил спасен, защото ставал под закрилата на църквата. Огромното богатство на Севилия, пренесено с дървените кораби през океана, не е изчезнало през вековете. И не е видно само в величествените, потънали в злато и сребро катедрали и дворци. Четвъртия по важност град в Испания и днес е едно богато, благоденстващо място. Това се усеща
и в дребните неща от всекидневието. Тук, дори на улицата, ще ви сервират в красиво изрисувани съдове. Пейки в парковете са произведения на изкуството. А площадът на Испания ще ви изуми с невероятната си красота. Построен за испано-американското изложение през 1929 година, той представя историята на отделните области на Испания чрез тези керамични композиции. Величественият национален павилион, проектиран от Анибал Гонсалес, е шедьовър на неоандалузския барок. Севилия. Площади и църкви. Тихи, уютни площадчета, в които никой не бърза. Тук цари дух на спокойствие, безгрижие и материално благополучие. Казахме ви откъде идват най-дълбоките му корени. Да, от 3 август 1492 година. Това беше всичко от нас за днес. Благодарим ви, че избрахте да сте с нас. Гледайте ни и на сайта agroinfo.bg, както и във Facebook страницата ни със същото име. Ние сме Аспарух Йончев и Таня Николчева. Бъдете здрави и до скоро!